ПрЕП за превенция на ХИВ, какво трябва да знаете, преди да започнете? Какво е ПрЕП? ПрЕП, предекспозиционна профилактика, е лекарство, което приемате, за да предотвратите ХИВ. То съдържа две активни съставки, тенофовир дизопроксил и емтрицитабин, в една таблетка. Приет според предписанието, той не позволява на ХИВ да се размножава в тялото ви. Изследванията показват, че при правилен прием ПрЕП е много ефективен за предотвратяване на ХИВ. Какво трябва да знаете, преди да започнете? За да започнете, трябва да сте ХИВ отрицателни. Преди да започнете, лекарят ви ще потвърди това с тест, а докато приемате ПрЕП, ще бъдете изследвани отново редовно. ПрЕП е много ефективен, когато се приема според предписанието. Изследванията показват, че ежедневният прием на ПрЕП намалява риска от заразяване с ХИВ при сексуален контакт с повече от 99%. Малък брой хора по света са се заразили с ХИВ, докато са приемали ПрЕП. Тези редки случаи обикновено са свързани или с резистентен щам на вируса, или с недостатъчно количество лекарство в организма. Приемането му според указанията е това, което го прави ефективен. ПрЕП предпазва само от ХИВ. Той не предпазва от други полово предавани инфекции, ППИ, като сифилис, гонорея или хламидия. Презервативите намаляват риска от тях, а редовните изследвания за ППИ са част от приема на ПрЕП. ПрЕП може да повлияе на бъбреците ви. В редки случаи може да настъпи намаляване на бъбречната филтрация. Този ефект обикновено е малък и се обръща при спиране на ПрЕП. Кажете на лекаря си, ако сте имали бъбречни проблеми или приемате други лекарства, които засягат бъбреците. Лекарят ви проверява бъбречната ви функция, преди да започнете, и при редовните ви прегледи. Има малък ефект върху костната плътност. Кажете на лекаря си, ако имате остеопороза, чупливи кости или фамилна обремененост с някое от тези състояния. Лекарят ви ще провери състоянието ви по отношение на хепатит Б, преди да започнете, тъй като лекарствата в ПрЕП действат и върху хепатит Б. При някои хора в началото се появява леко стомашно неразположение, гадене, подуване, поредки изпражнения. Това обикновено отзвучава през първите няколко седмици. Редовният преглед е важен. Планирайте пълен преглед на сексуалното здраве и консултация с лекаря си на всеки 3 месеца. Ако в който и да е момент развиете симптоми, които ви тревожат, говорете с лекаря си. Как да приемате ПрЕП? Как ще приемате ПрЕП зависи от вида секс, който практикувате най-често, защото на лекарството му е необходимо различно време, за да достигне защитни нива в различните тъкани. За геи и бисексуални мъже, които практикуват анален секс. Тук има две възможности и двете действат добре. Ежедневен ПрЕП. Начало, започнете да приемате по една таблетка всеки ден. След около 3 дни ежедневен прием сте защитени за анален секс. Ако имате нужда от защита порано, можете да приемете 2 таблетки заедно като своя първа доза, която достига защитни нива в рамките на около 2 часа. След това продължете с по една таблетка всеки ден. Продължаване, приемайте по една таблетка всеки ден. Не е задължително да е по едно и също време всеки ден, но определеният час улеснява запомнянето. Спиране, след последния анален секс продължете да приемате ПрЕП, една таблетка 24 часа след това и една таблетка 48 часа след това. Тези 2 допълнителни дни поддържат защитните нива, за да покрият всяко скорошно излагане на риск. След това сте готови. ПрЕП при нужда 2-1-1. Дозирането при нужда е добре изследвано при геи и бисексуални мъже, които практикуват анален секс. В проучването Епъргейто намали риска от ХИВ с около 86%, като се повиши до около 97% в последващото проучване при правилен прием. 2 таблетки заедно, 2 до 24 часа преди секс. 1 таблетка 24 часа след тази първа двойна доза. 1 таблетка 24 часа след това, 48 часа след натоварващата доза. Ако сексът продължи няколко дни, продължете да приемате по една таблетка на всеки 24 часа и приемете последната 48 часа след последния път, в който сте правили секс. Важни моменти, дозирането при нужда действа само с формата на ПрЕП с тенофовир дизопроксил, емтрицитабин, TDF, FTC, труфада и неговите генерични аналози. Настройте аларми за таблетките на 24-я и 48-я час. Най-честата причина дозирането при нужда да не подейства е забравянето на последващите таблетки, след като сексът е приключил. Именно тези последващи таблетки осигуряват защитата. Ако живеете с хепатит Б, ПрЕП при нужда не е подходящ за вас. Ежедневният прием ще бъде най-добрият избор. За хора, които практикуват вагинален или неовагинален секс, жени, хетеросексуални мъже и хора с трансопит.
За рецептивен вагинален и неовагинален секс ежедневният преп е препоръчителният начин на прием. На тенофовир му е необходимо повече време да достигне защитни нива в тези тъкани, отколкото при анален секс, затова ежедневното дозиране осигурява най-надеждната защита. Начало, приемайте по една таблетка всеки ден. След около 7 дни ежедневен прием достигате защитни нива за вагинален и неовагинален секс. За разлика от аналния секс, двойната доза за бърз старт не съкращава този период, затова му дайте пълните 7 дни. Продължаване, приемайте по една таблетка всеки ден. Спиране, продължете да приемате по една таблетка всеки ден в продължение на 28 дни след последния път, когато сте били изложени на риск. По-дългият период поддържа защитните нива, за да покрие всяко скорошно излагане на риск. Бременност и контрацепция. Ако можете да забременеете и правите секс без презерватив, не забравяйте, че бихте могли да забременеете, помислете за контрацепция, ако не се опитвате да зачевате. Формата на PrEP с TDF, FTC се препоръчва като подходяща за продължаване при опит за забременяване, по време на бременност и по време на кърмене, а настоящите указания не я разглеждат като пречка за създаване на семейство. Ако сте бременна, планирате бременност или кърмите, кажете на лекаря си. Дозиране при събитие по нова възможност, която да обсъдите с лекаря си. Ежедневният PrEP е стандартната, препоръчителна възможност за тази група. По новите международни указания BASHH, Великобритания, 2025 подкрепят и дозирането при събитие за някои хора, които практикуват рецептивен вагинален или неовагинален секс. Това все още не е стандарт навсякъде, затова го повдигнете и планирайте с лекаря си, вместо да започвате сами. Ако сте рецептивният, пасивен партньор, подкрепената схема е 2, после 7, 2 таблетки 2 до 24 часа преди секс, след това по едно таблетка всеки ден в продължение на 7 дни след последния път, когато сте правили секс. Ако сте инсертивният, активен партньор, подкрепената схема е 2-1 първи. Дозирането при събитие действа само с формата TDF, FTC. Редовен преглед. Като част от обичайната рутина при PrEP ще посещавате лекаря си на всеки 3 месеца. Това е за нова рецепта, пълен преглед на сексуалното здраве и проверка на бъбреците, а също и добра възможност да обсъдите евентуални странични ефекти. Посетете лекаря си. PrEP е лекарство, което се отпуска по лекарско предписание. За да разберете дали е подходящ за вас и коя възможност отговаря на вашата ситуация, говорете с лекар или клиника по сексуално здраве там, където се намирате. Запишете час, ако развиете симптоми, които ви тревожат, ако смятате, че може да сте били изложени на HIV без защита или ако е дошло време за 3-месечния ви преглед. Тази информация е с общ характер и не замества персонализирана медицинска консултация. PrEP е лекарство, което се отпуска по лекарско предписание. Говорете с лекаря си дали е подходящ за вас. Дера Джеорджев Орган Смит, общопрактикуващ лекар.